Дами и господа, читатели и зрители на topresa.com, пореден сигнал срещу бездомните кучета в квартал Струмско този път. Една госпожа ще ни разкаже за нейните премреждия. Кажете, госпожа, за какво ни потърсихте? Аз ви потърсих, господине, във връзка с това, че има кучета, които ни нападат. Цяла глутница са, кошмарно е, не може човек да излезе навън. Лаят по цяла вечер. Просто е крайно възмутена съм. Нападнали са не само мен, нападат и съседите. Ужасно, кошмарно. Молим е някой да нещо да направи. За коя улица става въпрос? Струмско център, над ЖП Прелес. Това са кучета, които вие живущите там знаете, че не са си от тази махала. Да, знаем, че не са от тази махала. Агресивни? Агресивни, нападателни, ужасни са. Казахте ни, че вие се прибирате с такси, работите в квартала. Да, и за мен това е просто немислимо. За да ви спре колата точно пред вход. Да, да. Даже по-миналата седмица, добре, че беше шофьорът на таксито да слезне да ме разтраве от тях. Имало няколко нападения, казвате? Да. Едно от тях сте го заснели. Да. Сега ние отиваме на място да провериме и след това отиваме в приюта за бездомни кучета, да срещаме с госпожа Балева, за да видим тя какво ще каже и какво ще направи. Искрено се да надявам тя да приеме въпроса при сърце и да нещо да се предприеме, защото вярвайте ми, ужасно е, наистина. Кошмарно е.